Здравейте! В днешния майсторски клас ще ви покажа как се прави опростен английски ластик, който е без наметки. И по този начин се осъществява икономия на прежда. И не се чудите дали сте наметнали или не. Става много по-лесно. Нужни са ни набор от блинки. Четен брой такива. Аз съм си набрала тук 16 блинки. Вие може да си наберете колкото са ви нужни. И от тези всички блинки две са крайни. Първият ред изплитаме крайна бримка, лицева опакова, лицева опакова и тук така до края. И последната бримка изплитаме опакова, която се нарича крайна. На руски кромачна е. И от втория ред до края се плете по следния начин. Първата си я взимаме неизплетена, прехвърляме на дясна бримка, на дясна игла. Втората бримка е лицева. Слизаме един ред надолу, взимаме лицева и пускаме бримката. Опаковата се изплитаме опакова. Лицевата слизаме един ред надолу. Изплитаме опакова и пускаме бримката. И така леко опъваме, да не се набръчква. Опакова бримка. Слизаме надолу един ред. Изплитаме лицева бримка. И пускаме от лява игла. Опакова. Лицева от предходния ред. Опакова. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицевата бримка. Опакова. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицевата. Опакова. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицевата. Опакова. И крайната също опакова. Следващия ред се плете по същия начин. Взимаме си крайната бримка, прехвърляме. Следващата е лицева. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицево. Следващата опакова. Лицевата. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицева. Опакова. Слизаме един ред надолу. Взимаме бримката. Изплитаме лицева. Следващата е опакова. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицева. Следващата е опакова. Един ред надолу. Взимаме и пускаме от лявата игла. Опакова.
Снизим один ряд на долу. Испитаме лицево. Следващото е опко. Снизим един ряд на долу. Изплитаме лицева. Следващото е опко. Ето какво се получава. Така. Продължаваме по същия начин. Прехвърляме крайната бримка. Следващата е лицева. Слизаме един ред надолу, изтегляме бримката и тази е изпускаме от лява игла. Следващата е опакова. Лицевата. Слизаме един ред надолу, изплитаме лицевата и изпускаме от лява игла. Опаковата изплитаме нормално. За лицевата слизаме един ред надолу. Опакова. Лицевата един ред надолу. И това е до края на клетката. За какво се използва този ластик? Упростение. Използва се както и нормалния ластик за шалове, за шапки, за блузи. Ето, следващия ред е готов. Да повторим. Първия ред е едно лице, значи крайна, едно лице е на опаци до края на реда и последната е пак крайна. И от втория ред до последния плетем по следния начин. Крайната се изплитаме, за лицевата слизаме един ред надолу, изплитаме лицево. Опаковата изплитаме по нормалния начин. За лицевата слизаме един ред надолу, изплитаме лицева и пускаме от лява игла бринката. Така. Айди още един ред да изплетем. И смятам, че вече ще сте овладели упростения английски ластик. Ето лицевата. Слизаме един ред надолу. Изваждаме бринката и изпускаме от лява игла. Плетем опаковата бринка. Аз си слагам на пръста конеца, слизам надолу един ред, изваждам бримка и изпускам от лява игла. Конеца минава отпред, изплитам опаковата бримка, пак го давам отзад с пръста, на пръста, изплитам бримката лицево и пускам тази, в която сме влезли. Слизаме надолу един ред. Изплитаме лицево. И пускаме от лявата игла. Слизаме един ред надолу. Изплитаме лицево. И изпускаме от лявата игла бринката. Опакова, слизаме надолу един ред, изплитаме лицево, изпускаме от лява игла. И последна
Опкова бринка и крайната също е опкова. Ето какво ни се получи. Ако ви е харесал майсторския клас, сложете един палец нагоре, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на латиница. Имам също и друг YouTube канал, който е Валентина Псалтирова на кирилица. Пишете, ако искате да направя друг майсторски клас по ваше желание, но ако е, ще го направя, ако е в рамките на моите възможности. До нови срещи!